Какво е един конкурс за жени, ако няма признанието на мъжете? Нали така? Затова най-напред тук за приветствие ще излезе господин Борис Ячев, който е дългогодишен поддръжник и спонсор на този конкурс. Малко ме изненадаха. В далечната 2003 година, когато с женско благотворително дружество Македония, с доктор Девенушка Любенова и с един малък сплотен екип от съмишленици, основахме идеята за този конкурс, за наградата, за номинациите. Основното, което получавахме, бяха пожеланията за успех и дълголетие. Дълголетието, мисля, че вече вървим към него. 14-та година се провежда този конкурс. Става все по-обичан, все по-харесван, все по-желан, все по-масов, с по-голямо медийно, обществено внимание. И тук е място да благодаря на Радио Благоевград, на директора на радиото, госпожа Каменичка, за гостоприемството, за това, че съм медиен партньор, подадоха ръка в тези трудни времена за тази изключително добра инициатива. А успеха се рои през годините, защото оказва, че конкурса е добра основа за нови идеи, за нови хубави инициативи и местни, и национални. Знаете, че от конкурса тръгна учредяването на един достоен, елитен клуб на жената Благоевградчанка, клуба на жените, които са номинирани и спечелени приз за жена на годината. От този конкурс се роди и се утвърди идеята 25 март да бъде обявен с решение на Общински съвет Благоевград за Ден на Благоевградчанката. А днес тук чух, че има идея да бъде издадена и книга за конкурса, и по-скоро за номинирането от конкурса. Така че онова, което заедно сме сътворили, вече расте, вече дава плодове, защото действително не е трудно да родиш една идея. Не е трудно тя да бъде продължена през следващите 1-2 години, но много трудно, изключително трудно е тя да се превърне в традиция. Такава традиция, каквато се стана конкурса Жена на годината. И аз благодаря на всички, които бяха до нас, зад нас и пред нас през тези всички 14 години, най-вече на упоритите и амбициозни жени, благодарение на които този конкурс стана реалност и се превърна в отлична, добра, хубава, желана и обичана благоевградска традиция. На добър час!